Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Двайсетгодишната Кристина Шишкова е втората жертва на жестоки инцидент в складовете до Елин Пелин. Въпреки усилията на лекарите, днес тя почина в Пирогов. Какво казват експертите за причината за взривовете? Започваме. Нещо, което не е предвидено, нещо, което е екстраординарно, рядко се случва. Не са с подходящи обувки, пипат нещо статично, те ще се взривява си. Кога разследващите ще могат да влязат в горящите складове? Пожарът в Гърция прехвърли границата и вече е навлязал на 30 метра в наша територия. Два хеликоптера гасят по въздух. Нова кървава атака на палестинската територия. Над 30 жертви, сред които и деца, след израелски удар по училище в Газа. От възторг до възмущение. Такива реакции събра грандиозното откриване на 33-те олимпийски игри в съвременната ни история, която сега се пише в Париж. Готово ли е българското земеделие да посрещне климатичните промени? Анализ след новините. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер. На третия ден след първата експлозия в складовете за пиротехника край Елин Пелин почина 20-годишната Кристина, която беше настанена в Пирогов в изключително тежко състояние с 85% изгаряния. Тя е втората жертва на жестокия инцидент. Баща й също загина след взривовете. Двама души все още са в неизвестност. Достъпът до складовете продължава да е невъзможен. Защо? И всичко за ситуацията в момента, както и първите версии за причините сега от Виктор Борисов, който е на пряката ни линия. Добър вечер! Здравейте! Ние се намираме на края на село Гара Елин Пелин в непосредствена близост до складовете, които в четвъртък вечерта се взривиха. И към този час тук продължава да гърми и да се вижда дим. Частично през около минута-две се чуват по няколко гърмежа. Иначе днес от болница Пирогов съобщиха, че е починала и Кристина Шишкова, 20-годишната дъщеря на доцента от Минно-геоложкия университет Петър Шишков, който пък е първата жертва на този инцидент. 22-годишният син на собственика, както и 60-годишен мъж, продължават да са в неизвестност. Предполага се, че телата са им се намират в складовете. Иначе пък днес ситуацията тук в село Гара Елин Пелин е значително по-спокойна. Беше възстановено и газоснабдяването, след като се наложи тръбата да бъде спряна, тъй като се оказа, че минава в непосредствена близост до склада. И имам един въпрос тук, Викторе. Допустимо ли е газопровод и складове за фойерверки да се намират в непосредствена близост и от друга страна да се намират и в близост до населено място? Стана ли ясно това? Да, това беше едно от основните питания още в нощта на инцидента. Тогава експертите заявиха, че складът разполага с всички необходими документи и разрешителни, за да бъде построен на това място. Също правят и уточнението, че това не е склад за боеприпаси, а съдържа само взривни вещества, от които се правят фойерверките. Относно газопреносната мрежа, тя е част от националната газопреносна мрежа и според експертите, поне по документи, всичко е допустимо. Същата теза изрази и Валентин Радев днес в предаването Денят започва с Георги Любанов, който коментира, че склада, който е на отстояние от около километри от двете най-близки населени места, именно село Елин Пелин и гара Елин Пелин, т.е. град Елин Пелин, всъщност е добре проектиран, но какво заяви още той, кога ще могат да влязат разследващите, за да огледат ситуацията и какви са първоначалните версии, за да се стигне до тази трагедия, разказваме в следващия репортаж. Тази нощ душата на Криси отиде при татко й.
Така започва емоционалната публикация на майката на 20-годишната Кристина Шишкова, която въпреки усилията на лекарите издъхна в Пирогов. Баща и преподавателят в Минно-геоложкия университет, доцент Петър Шишков, почина ден по-рано. Двамата бяха с тежки наранявания. В фаталната вечер те са били заедно с още един 60-годишен мъж и 22-годишният син на собственика на избухналия склад. Приготвяли пиротехническа конфигурация за сватбено тържество. И там подготвят нещо. Някакви фойерверки. Там става грешката, там става взрива. Ударната вълна изхвърля дъщерята, изгаряния. Бащата също, той даже е помагал там и охраната, докато ги качат. След това идват автомобили, качват ги тях. Интересно е, че имаше един свидетел, едно момче, което е било пък в този или в съседен бус отвън. Той не е видял, че е чул взрива само и се спасява сам. Побягва и през нивите се спасява момчето. В денят започва с Георги Любенов. Валентин Радев, който е един от малцината влезли в складовете след взрива, разказа, че по време на експлозията там е имало общо 6 човека. Според неговата версия, несъобразено облекло и последвала искра от създало се статично електричество може да е причината за първия взрив. Не е предвидено нещо, което е екстраординарно, рядко се случва. Не са с подходящи обувки, пипат нещо, статично електричество взривява. Версията за статично електричество изрази експертът по боеприпаси Найден Илиев, който подчерта, че това е и причината фойерверките да се изработват ръчно. Самите производители на фойерверки знаят, че ако се произвеждат фойерверките с машини, това неизбежно ще доведе до такава авария. Благодаря на статичното електричество. Собственикът, доколкото го познаваме, е изключително педантичен. Сам за себе си винаги е... имал желанието да отговори на всички изисквания, които са заложени в законите и нормативната уредба. Така че в тази 100% не работят лейците. След като ударната вълна отнася покривната конструкция на първото хале, едно след друго се взривяват и останалите 4. Заради по-далечното отстояние, склад номер 6 остава незасегнат. И накрая остана само един, който и в момента не е взривен, шестия така наречен, той е по-малък, по думите на собственика, професионални неща има вътре, т.е. малко по-мощни и по-така технически грамотни хора са работили. Радев категорично отрече в складовете да е имало боеприпаси. Складът, който се взриви, е с пиротехника. Това не са взривни, това няма снаряди. И най-голямата опасност са пожарите. Преди да влязат в складовете със специалните машини пустинни котки, се оказало, че има пречка. Хубаво, че дойде министър на енергетиката, Малинов, и той ни каза, аз не знаех, че там минава газопровод. Повечето не знаехме. Собственикът знаеше само. Та спряхме гъста, тя дълго време ни пречеше да влезем. Складът не се облива с вода в момента. Внимава се и да не се унищожат улики. Не е започнало разследването, едва когато ние влезем вътре, на по-косен етап ще стане и това. Разследването приключи в съседни обекти, които бяха засегнати. Очаква се следователите да имат достъп до склада най-рано в началото на следващата седмица. Сега да кажем тук, че евакуираните хора около мястото на взривовете край гара Елинпелид вече са си у дома, но страхът, разбира се, остава, тъй като гърмежите, макар и по-слаби, не спират. Ето какво разказват хората пред камерата ни и пред Зоя Велинова. Най-силно засегнати от силните взривове са къщите в северната част на село гара Елинпелин. Те са само на 700 метра от въпросните складове и от тук ясно се виждат пушиците, които излизат от тях и в момента. Цялата улица, всички къщи на нея са с изпочупени прозорци. Но хората не правят нищо. Те просто чакат взривовете да спрат. А те продължават и в момента. Макар и леки, щетите са засегнали десетки домове в края на селото. Някои са и с напукани стени и комини. А съседите, стъклата бека тук пред мене, чак в моя двор. И викам, добре, че не съм била навън. Това отгоре, къде го падне на главата ми, ще ми разцепи главата. Аз долу живея в летна кухня. Тя се разтресе, все едно, че е земетресение. Да. Такова нещо се получи. Все пак съм притеснен, защото не съм наясно какво има в дъното на целия този взрив. Освен, че виждаме нещата ги, детонацията я и усещаме. Странта чу гърмежа. Имаме малко дете, нормално да съм притеснен. Хората в района на взривовете са притеснени и за качеството на въздуха, който дишат. Усетих много тежка миризма къде 1 часа. Тази нощ? Да, понеже аз съм алергична. Ме задуши със станаките. Още виж гласа, не ми се оправи.
По последни данни на Екоминистерството, поставените мобилни станции за контрол на въздуха в района не показват превишаване на нормите за вредни газове и фини прахови частици. Евакуираните хора, както и тези, които са били при близки и приятели, са се върнали по домовете си. По-възрастните са поканили роднини за подкрепа. Ние не бяхме по време на взривовете тук, но видяхме колко е изплашена и затова решихме да дойдем, да я видим и да седим малко при нея. Електрозахранването в района на Елин Пелин вече е възстановено. Очакванията са скоро да бъде скъсен периметърът около взривовете и да бъде пуснато движението, така че хората да могат да ходят на работа в логистичните бази в района. Пожарът на българо-гръцката граница днес отново се разрасна и прехвърли българската част на планината Славянка. Пламъците вече са засегнали близо 35 декара треви и храсти, по-голямата част от които в резервата Алибутуш. Благодарение на екипите на терен и помощта от въздуха, огънят беше овладян бързо. Вижте още в репортажа на Алими Санков. От рано сутринта започнаха да поливат от високо пламъците на българската територия. Само няколко метра по-на юг, два гръцки хеликоптера и два испански самолета тип амфибия спираха разрастването на огнените езици. Гледахме пушека, нали? И след като замина вертолета, този пушек намаля. Видях хеликоптера, когато най-напред отида, обиколи оттатък, видя как е обекта и се върна. И тук има на около 300-400 метра надолу има водоем. И с водоема крушата, пълна вода, и отида направи 6-7 курса някъде направи. Далече сме от пожара, ама имаме притеснения, да? След няколко часа гасене по въздух с летателни апарати от двете страни на границата, огънят беше овладян. Над 60 пожарникари, горски и военни и днес се бориха с пламъците. А заради труднодостъпния терен, екипите девети ден гасят само с ръчни топалки и пръскачки на гърба. Пресичането е много трудно, тъй като до самото място на пожара е почти невъзможно да се ходи с наземна техника. Единственият достъп е на хора, които се придвижват около час и половина пеша. Дежурни по граничната бразда ще има и тази нощ, а помощта по въздух се очаква да продължи и утре. Извънредни проверки в Бургаско заради риска от пожари. Инспекциите се правят в късните часове на места, които са обособени като диви къмпинги и нерегламентирано се пали огън. Наш екип също тръгна на среднощна проверка с пожарната и още в първите минути се натъкна на нарушители. Малко след 21 часа с екипи на пожарната и полицията влизаме в гората на Иракли, която се е превърнала в нерегламентиран къмпинг. Започваме проверките от плажа, който се намира на 100 метра от гората, където също е забранено да се пали огън. Сега да питаме кой запали огън, а всички ще кажете или са вас, не са вас. Тази компания не беше санкционирана, тъй като никой не призна, че е запалил огъня. Сега угасим и приключвам. Изглежда ли да не внимаваме в момента. Достатъчно далеч сме от гората, до морето сме, вятъра е отихнал. Следващите нарушители бяха само на сантиметри от гората. Има заповед на областния управител, пожаро опасен сезон, знаете за пожарите. Просто трябваше една рибка да направим и веднага го изгасяме. Да, Това не е вечерята. Така, но искат да пишем акт. Това нещо, ако излезе един вятър... Ето, няма вятър и няма огън. Ето, виждате? Ето, нали? Толкова е. Ето, две мокри дървета, ето. Сега ви се съгласите с мен, че чуни огънто. Аз не съм нестинар, нали? Аз не знам за заповеди, защото не гледам телевизия. Няма батерия на телефона в момента, разбирате ли ме? Сега, като научих, не бих си позволил да нарушавам такива заповеди. Макар че на тази табела ясно е указано, че е забранено паленето на огън, само на 5 метра от нея хората приготвяха барбекю. В района забелязахме много огнища. В един момент може да задуха вятър, тези въглени да бъдат разнесени из гората, дъждове не са валяли, тревата е суха и пожара може да стане много опасен. Тук виждате в района има толкова много коли, които при един пожар тяхното изнасяне ще бъде трудно. Санкциите стигат до 500 лева, проверките ще продължат до края на октомври, до когато важи и заповедта за забрана за палене на огън заради пожароопасния сезон. Сега към отзвука от последното решение на Конституционния съд, с което беше отменена съдебната реформа в шестата поправка на Конституцията. Оценките варират от битка между две лобита, до, цитирам, успяха да я опраскат. Вижте реакциите в репортажа на Иво Никодимов.
Решение номер 13 на Конституционния съд предизвика буря от политически коментари. Според част от тях, то може да предизвика и фатални политически последици. От Да България пред Георги Любенов припомниха, че само преди дни Европейската комисия дава положителна оценка на точно тези конституционни промени. Реалностите са, че това не е решение на Конституционния съд. Това е решение на основно на двама души. Един се казва Делян Пеевски. Днес, между другото, има рожден ден и това, което направиха вчера конституционни съди, беше подарък за рождения ден. Вторият човек е много интересен също. Това е шефа на Върховния административен съд, господин Чулаков. Това не е шамар за нас. Това е шамар, между другото, първо за самите конституционни съди, защото аз не знам те как на децата си ще го обясняват това нещо. Бившият говорител на две служебни правителства и бивш президентски съветник Антон Кутев критикува Конституционния съд както за отменената съдебна реформа, така и за оставените в сила текстове, които променят начина, по който се назначават служебния премиер и правителство. Въпреки че става дума за Конституционен съд, според мен мотивите на това решение не са дълбоко юридически, а по-скоро политически. Огромната част от хората съм убеден, че подкрепят варианта, в който служебните правителства работеха нормално и не бяха усъкътени. Всъщност какво направи вчерашното заседание? Това, което хората искаха, не го направи, но това, което западняците искаха, го направи точно на обратното. Тоест, в резултат от цялата работа, предполагам, че освен Десислава Атанасова, няма да има друг доволен, защото нито хората, нито чужденците са виновни, ще са доволни в момента. Въпреки че Конституционният съд уважи точно искането за отмяна на промените в глава съдебна власт, под което лидерът на Възраждане се е подписал, Костадин Костадинов също се оказа остър критик на решение номер 13. С вчерашното решение Конституционният съд на практика се делегитимира окончателно. Той показа, че работещ в частна полза орган, че е частна собственост, собственост на Пеевски. Видя се между другото, че Белазелков, който беше кандидата на ППДБ, гласува заедно с Десислава Атанасова, която беше на ГЕРБ, уж против едни други. А между другото, самите те, особено пък Атанасова, гласува абсолютно в пълен конфликт на интереси, защото тя гласува по текстове, за които е гласувал в парламента. От Има такъв народ смятат решението на Конституционния съд за правилно, но казват, че чрез закона за съдебната власт трябва да бъдат ограничени правомощията на главния прокурор. Ние отново ще поискаме да се гледа закона за съдебната власт, за да можем да парираме възможностите на главния прокурор да се изживява, който да е той като вожд на вождовете. Не с политически, а с юридически аргументи в предаването говори сега професор Георги Близнашки обясни правилността на решението на Конституционния съд. В крайна сметка взеха правилното решение. В смисъл, загасиха пожара, който беше обхванал глава 6 на Конституцията. Ако използваме метафората, която тези дни се налага на общественото внимание, в този смисъл вчерашния ден беше един хубав ден за българската демокрация. Отразена беше най-мощната атака срещу Конституцията от 91 година до сега. Според Близнашки, подобни промени могат да бъдат правени единствено от Велико народно събрание. И Конституционният съд няма друг избор, освен да отмени текстовете за съдебната реформа. И още е политика в съботния ден. Левите се обединяват предизборно. 17 формации подписаха общо споразумение в Стара Загора още вчера и бяха на Бузлуджа днес, за да отпразнуват заедно 133 години организирано социалистическо движение. На историческата поляна бяха и много от знаковите лица на БСП, които през последните години се отдръпнаха от партията или пък създадоха нови формации. Победа! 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 На историческата поляна под връх Бузлуджа беше дадена заявка за трайна консолидация на лявото. Процесът на консолидация вътре в партията и в лявото политическо пространство е абсолютно необратим. Нищо не може да ни спре. Настоящото ръководство на БСП обяви край на студената война с президентската институция. Бяха направени признания за допуснати грешки през последните години, които са довели до разделението на лявата общност у нас. В изказванията беше посочено, че бъдещите общи действия и управленска програма трябва да бъдат обсъдени в най-кратки срокове, с оглед на очертаващите се предсрочни парламентарни избори. Амбицията ни е да излезем с една сериозна управленска програма, управленска алтернатива, която да покаже на българските граждани, че не просто се събираме, а знаем защо го правим и че сме готови да поведем страната. Винаги има много емоции, има тръпка в това събиране.
виждате, че хората са въодушевени с обединението, което направихме. И сега се очаква да се хващаме в ръце и да работим сериозно. Трябва да се говори на реалното общество, на хората, по техните проблеми и да се предлагат решения, които са действени. Само така може да се спечели доверие. Симпатизантите на левицата изразиха надежда, че обединението на различните формации ще бъде полезно за страната. Може би сега е дошъл момента за нещо наистина ново начало, нова основа. Ние се надяваме, обединявайки всички заедно сили, да погледнем напред. Хората на България имат нужда от силно ляво. По официални данни на БСП тази година в събора на Бузлуджа са участвали с 30% повече хора от предходните години. Продължаваме с новината за нова кървава атака в Газа. Най-малко 30 души бяха убити при израелски удар срещу училище. В поразения район са били настанени разселени палестинци. Повечето от жертвите са деца. Израелската армия заяви, че атакува команден център на Хамас. Атакуваното от Израел училище в град Дейр Албала, един от най-гъсто населените райони в Газа. Над 100 палестинци са ранени при удара. Експлозиите бяха много жестоки и причиниха десетки мъченици и ранени. Минаха само няколко месеца, откакто се върнах от Египет с дъщеря ми. Тя беше там на лечение, а сега отново е ранена. В изявление на израелската армия се посочва, че атаката е била насочена към контролен и команден център на Хамас в училищния комплекс Хадиджа. Казва се още, че от територията на учебното заведение били нанасени атаки срещу израелски военнослужащи и че там са се складирали оръжия. В текста се допълва, че цивилните са били предупредени за готвени израелски удар. Служители на ООН и хуманитарни организации обвиняват Израел, че не успява да осигури безопасни места за цивилните, нещо, което Тел-Авив отрича. Малко над 39 000 са вече загиналите палестинци в Газа. Церемония като никоя друга. Това ни предложи Париж по време на откриването на 33-те летни олимпийски игри. Исторически препратки, звездна поява на Селин Дион и парад на нациите, какъвто не бяхме виждали. Спектакълът обаче предизвика полярни мнения. Дали провокациите в него в случая са изкуство и част от духа на Париж, или са част от така наречената нова политкоректност? Ето какво видяхме в 4-те часа накратко. Легендата на френския футбол Зинедин Зидан носи олимпийски огън. Група деца го взимат и го отнасят в парижките катакомби, където ненадейно попада в ръцете на мистериозен факулносец. Начало, което обещаваше да разкаже една вълнуваща история. Париж като декор на една безпрецедентна по сложността си церемония по откриването на Олимпийски игри. За първи път най-големия спортен форум започна не на стадион, а по поречието на река Сена и най-знаковите забележителности във френската столица. 300 000 зрители на място и милиарди пред екраните. И едно послание – широко отворени игри, в които атлетите и зрителите бяха по-близо едни до други от всякога. 6-километрово трасе, което спортисти от 206 делегации преминаха на лодки. От моста Аустерлиц до площад Рукадеро до Айфеловата кула. Смела идея, която не беше помрачена дори от проливния дъжд, който се изливаше над Париж. По време на парада на нациите се роди и първия гаф. Южна Корея беше обявена като Северна Корея. Церемонията беше разделена на 12 сегмента, а всеки от тях имаше специално послание. От идеята за единство, братство, културно многообразие до призиви за мир. Не липсваха и провокативни елементи, които мнозина нарекоха насилствен опит за налагане на либерални идеи. Организаторите обаче казват, посланието ни е, че тук всеки е добре дошъл, а церемонията не е имала за цел да подкопава морала или да шокира някого. С напредването на нощта дойде време и за кулминацията. Проливният дъжд обаче попречи на олимпийския флаг да се развее, а оказа се, той беше поставен и наобратно. Je proclame ouvert les Jeux de Paris, célébrant la 33e Olympiade. Финалните и най-емоционални минути ни върнаха в началото към Зидан, който отново пое щафетата с огъня, само за да я предаде на други легенди – Рафаел Надал, Серина Уилямс, Карл Льюис.
Запалването на огъня пред Лувъра беше поверено на лекоатлетките Мари Жозе Перек и джудиста Тери Ринер. Самия край на церемонията видяхме най-знаковия момент. Селин Дион, която за първи път излезе на сцената, след като призна, че страда от нелечима болест. Канадската певица показа на милиардите зрители, че талантът е все така силен. А емоциите бяха огромни, както за нея, така и за всички, които видяха триумфалното й завръщане. И така, изключителни мерки за сигурност, съобразени с това, че церемонията не беше на стадион, както видяхме, а в много широк периметър в града. В условията на проливен дъжд, при това и затруднена видимост. Само зрителите на живо по поречието на Сена бяха над 300 000. Властите отчитат, че мащабното събитие се размина без инциденти. За сигурността в Париж тези дни помагат и български полицаи. Повече ще научим сега от Михаил Иванов. Церемонията по откриването на Олимпийските игри в Париж премина без проблеми за сигурността. Въпреки напрежението, което се създаде във вчерашния ден от четирите координирани атаки по транспортната мрежа на бързите влакове във Франция. За сигурността на мащабната церемония, която за първи път в историята се проведе извън стадион, отговаряха близо 45 000 полицаи и военни. Част от задачите им бяха да патрулират улиците на Париж, да организират пропускателните пунктове към Сена и да проверяват личните документи и багажа на всеки зрител на церемонията. В помощ на френската полиция се включиха и български полицаи. Сред тях бяха кучето Дарк и неговият треньор Богдан Димитров от ГДБОП. Те участваха в претърсването за експлозиви по трибуните и лодките, които бяха използвани за мащабното събитие. Нашето сътрудничество с Франция е дългогодишно. Ние поддържаме много изключително добри контакти. Благодарение на министра на вътрешните работи и на целия екип се стигна до нашето участие и оказване на подкрепа на колегите в нелеката задача, в това грандиозно мероприятие. Към момента имаме 21 служители, които в последствие ще ротираме. Ще подпомогнем и параолимпийските игри. Български полицаи работят от две седмици както по опазване на сигурността във френската столица, така и по френско-испанската граница. По-рано вчера координираните атаки над бързите влакове оставиха хиляди хора, решили да напуснат Париж блокирани. По данни на железопътната компания SNCF, от днес влаковете към източната част на Франция вече се движат нормално. Тези към Атлантическото крайбрежие и северната част на страната обаче продължават да са с нарушен трафик и този уикенд. Причините за атаката на транспортната мрежа все още се изясняват, а прокуратурата на Париж вече се сезира по случая. Междувременно, ограничителните мерки в града заради церемонията по откриването на Олимпийските игри отпадат. Пешеходците и велосипедистите вече няма нужда да представят QR-код, за да се разходят по бреговете на Сена. Остават ограниченията само за шофьорите, които трябва да покажат пропуск за зоните около основните спортни съоръжения. Така, след края на церемонията по откриването на Париж 2024, градът е готов за спортната част от програмата на игрите. За подсигуряването на сигурността им, участие ще вземат общо 1800 чуждестранни полицаи от цял свят. И отново у нас, българският патриарх Даниил, над 1000 зрители и възторжени отзиви след премиерата на спектакъла «Рилският пустинник» пред катедралния храм Свети Александър Невски с нощи. Режисьор и сценограф е академик Пламен Карталов, а диригент – негово високо преосвещенство – старозагорският митрополит Киприан. Текстът е на Тихомир Павлов, а композитор – отец Кирил Попов. Ирина Цонева разказва. Преди началото на представлението патриарх Даниил заяви, че и днес в тези нелеки времена можем и трябва да бъдем ученици на Свети Иван Рилски. В поредния монументален спектакъл на открито на маестро Карталов се проследяват житейските стъпки и страдания на небесния покровител на България и се чуват много негови свети напътствия. В ролята на младия рилски пустинник е баритон Атанас Младенов, а по-късните му години пресъздава актьорът Ириней Константинов.
Истински впечатлен съм от този грандиозен спектакъл. Бях на Вагнеровия фестивал в София миналата година, но никога не съм очаквал такова фантастично представление, показано по гениален начин от майстро Пламен Карталов пред тази забележителна катедрала. Наистина изключително. Бях безкрайно впечатлен. Никога не съм виждал такава сцена с катедрала отзад. А най-фантастичното беше цялото това осветление в посока Александър Невски, което я променяше от скала в църква, в рай, с мултимедийната прожекция на фасадата. И разбира се, музиката. Много, много ми хареса. Диригент и тази вечер ще е старозагорският митрополит Киприан, а утре е маестро Жорж Димитров. Забележителна постановка, абсолютно необикновена. Страхотна сцена, фантастична мултимедия и най-вече дълбока духовна сила, заедно с невероятна музика, оркестър, артисти и, като добавим чудесното време днес, думи нямам. По решение на Светия Синод на Българската православна църква, тази духовна музикална поема се посвещава на 100 годишнината от освещаването на храм-паметника Свети Александър Невски. На финала повдигаме тема, която става все по-актуална с промените във времето, които наблюдаваме. Готово ли е българското земеделие да посрещне климатичните промени? Анализът можете да гледате след новините, преди това прогнозата за времето и спортната ни емисия. Така се разделяме. Спокойна вечер. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.